Здравейте на всички, които гледат YouTube трикове, всякакви такива неща. Аз съм БГ Трикър и по-скоро БГ Трик. И какво е това БГ Трик? Първо ще ви обясня какво е това БГ Трик. Това е общо взето един проект, който да научи хората, които искат да се занимават с магия с карти. По-нататък може би и друга магия. Това не се ръфъл шъфъл на току-що не се получи много добре, но тогава хора, които искат да се научат над изкуството на магията, да се научат. Днес ще покажа един трик, който аз съм го измислил. И може някой друг да го е мислил, но аз съм общо взето този, който се е сетил в момента. Така може да се каже. Сега ще ми трябва 4 аса, нали? Така. Ето виждате 4 аса. Нищо особено не са. Така. Сега. Виж най-горната карта. Тя е асо каро. Така. Ще я сложим и тук на страна. Така, сега вижте най-горната карта. Асо купа. Така. И нея ще я сложим отстрани. И правя така магични жестове. И в ръката ми се появяват двете червени аса, отдолу са двете черни. Така, трикът може би е много лесен, но не е много за начинаещи. Някои хора може би до сега са го разгадали, но той използва техниката Double Lift, т.е. подигане на две карти, като които показват на една. Значи началната подредба каква трябва да е? Ето така 4 аса. Не, ето така. Асо пика, след това асо каро, асо купа е първата, след това асо каро, след това асо пика и след това асо спатия. Това може и по друг начин, но не може трика да се направи, например, ако е нещо подобно. Може да е така, може да е по-скоро така, но аз ще го правя така, както в началото съм си свикнал. Така. И как се прави? Сега трябва да направите едно разбъркване, което може да обърка, нали, човекът срещу вас или хората, и всичките хора там. Значи, първо, както сте така, взимате една карта, която е, нали, асото пика, след това асото каро. Това е най-долната карта, която е асото пика. Спетия, да. И най-отдолу слагате асото пика. След това правите Double Lift. Не се прави по много лесен начин и аз не съм много добър. Хоп. Ето Double Lift. То всъщност това е двойна карта. Но вие показвате, че е единична. Асото каро. И след това слагам така. Тук сега е важно да се прави това разбъркване не така. Защото те пак ще видят асото каро. И това ще е доста тъпо. Затова това разбъркване сега се прави ето така. И това се прави втори Double Lift. Казвате асото пика. Купа. Това чум ги бърквам много яко. И оставяте го тук или го давате на някой, но по-добре го оставите някъде, защото те може би ще искат да погледнат. Правил съм го истински хора този трик и се появяват тези две аса. Ако сте гледали това клипче, благодаря ви. Трикът го нарича магичните червени аса. Не забравяйте да коментирате, да харесате и да се абонирате за мен. Това беше от мен. Очаквайте и други клипове.